Какво става, хора? Днеска аз съм Monster 260. Днеска искам да ви споделя нещо. Искам да ви кажа нещо. Абонирайте се за моя канал Милчо Вълк и познайте какво имам. Новия мърч. Има мърч, хора. Искате ли да си го купите? Влезте. Няма ви кажа, докато не стигне 200 лайка на това видео, който иска да знае откъде е най-новия ми брутален мърч. Сахура, днеска, преди да започнем този канал, ако стигнем в този канал 50 последователя, знаете ли какво? Ще направя специален канал, дето ще го наричаме Милчо Вълк, който иска. И когато някъде в Стара Загора имам някакъв концерт, да пея рап, си взимам телефона с мене. Ако стигнем 50 последователя, да ви кажа защо? Защото е по-готино. И защо клип ще бъде кратък, как гърмя пиратка. Поръчах си го. Дойде ми поръчката от Спиди. Днеска заваля градушка, за който не знае. Това е 100 грамова пиратка в стилчето. Дай запалката. О! Аз къщата гърмя. Бум! Коста на батко! Къщата. Сигурно не направи никаква дупка, няма никакъв проблем. Остана ми само малък сувенир. Сигурно отвътре само гръмна. Това ще го запазя за сувенир от Спиди. И нека... Това исках само да ви кажа, ще направим собствен канал, ако стигнем 50 лайка от мене. Чао!